9 март 2025 година. Това го виждаме в местността Звездица, до Паренска община, до Тримата москитари заведението, където е отсреща. Близост де. Ето. Тук има някакви контейнери сложени, но явно не са стопанисват много добре нещата. Нагоре е по-рядко, но тук е концентриран много буклук и естествено надолу по дерето се хвърля яко. Има ли дере? Ще покажа сега от тази страна. Надолу е доста стръмно дере, така че идеално за буклуци. Хвърлят се. Ето. Идва.